ние се опитахме да направим с колегите една прогноза на база на статистиката, част от която току-що ви представихме, и смятаме за възможно при темпове на развитие, които ние сме имали в годините преди кризата, наложено във времето, на практика ние да утроим броя на заетите в тази индустрия в хоризонт следващите 5 години. Като два са аспекти, които трябва да ни подпомогнат. Очаквано трябва да повишим броя на хората, които са годни да вършат такава работа, излизащи от университетите и в първите си години и след това. От една страна. От друга страна да работим заедно с както с представители на държавата, така и с представители на инфраструктурната индустрия, компаниите, които се занимават с real estate, за създаване на условия в градовете извън София да се изграждат такъв тип центрове. Това са двата хоризонта, които, ако сме успешни, биха довели до възможност така, този амбициозен план да бъде реализиран. Но пред нас стоят и няколко много сериозни предизвикателства. Един проблем, който е разпознат като такъв на ниво Европейски съюз, е младежката безработица. Според проучване на Юростат, в България близо 25% са незаетите младежи в възраст до 29 години. За съжаление, този факт е от една страна, т.е. факта като такъв е очевидно негативен. От друга страна е възможност, която ни дава ние да адресираме тези млади хора и чрез стратегиите и програмите, които искаме да разработиме, в крайна сметка да намалим това ужасяващо число. Според същия този доклад, наличието на такъв огромен процент незаети млади хора е коствало на държавата само за 2011 година между 2,4 и 2,8 милиарда лева или около 3 до 3,5% от брутния вътрешен продукт. Сами виждате за каква ужасяваща статистика е това сама по себе си. И ако ние не само като индустрия, ние като българи, като хора не намерим начин да адресираме този проблем, той ще вещае след себе си резултатно доста по-тежки моменти за държавата ни. Какви са възможности всъщност, колко от тези безработни млади хора биха могли изобщо да работят в подобен тип центрове? Безспорно не всеки един от тях има необходимите качества и потенциал да се изградат такива, за да работят в такъв тип центрове. Бих искал да позиционирам тук с това число 12% България спрямо останалите държави в Централна и Източна Европа, които са от една страна конкурент, от друга страна някакъв репер, който ние трябва да гледаме и да мониторираме на къде върви. Безспорен отличник в региона е Полша, където 27% от завършващите университети, висши учебни заведения, са годни да работят в такъв тип центрове, докато в България този процент днес е едва 12%. Това са по данни от McKinsey. Все пак има и добра новина. Доста по-добре седим от някои други страни в региона. Тук за репер съм дал Румъния, където едва 7% от завършващите студенти са годни да работят в такъв тип центрове, но също след нас са държави като Унгария, мисля, че Чехия, цитирам по памет за Унгария, съм сигурен. Така че да, има какво да наваксваме, но да, също така изходната ни позиция съвсем не е лоша.